Здравейте, драги приятели! Събрали сме се с Георги Костов да заснемем едно видео. Разкажи ни, Георги, какъв проблем си имал, какво лечение ти е било предложено, докъде си стигнал? Имах проблем с ногите. Болеше ме много време. Там стигнах до това, че трябва да се бият някакви скъпи инжекции, които с някакъв депоефект през 6 месеца. Обаче във времето те почнаха да стават през 5 месеца, през 4, така и аз се отказах вече. Бях, че не искам. И тогава само с лунната диета, няколко пъти лунна диета. 3 денонощи и половина на цитрусови сокове и вода и плюс смената на начина на хранене и този проблем отпадна. Само от това? Само от това. Начина на хранене и това. Това е най-добрият начин за изчистване на ставите и въздържането от храна. Аз гледам колко последните години, колко мои близки с години мъки, лекарства, какво ли не, и накрая стигнаха до подмяна на стави. Днеска случи с една позната, две стави, поне не смене. 5 години е обикаляла болници и лекарства. Това нещо 5 месеца и аз казвам на моите близки и познати, ако има някакъв проблем с съставите, няма какво да се лутат, да дадат книгите на Пол Брек, на Шелтън, да видят какво пише и да действат. Ако е толкова лесно и просто, защо не го правим? Защото живеем в комерциални времена, затова не го правим. Информацията именно тя е затисна толкова комерциална информация, затова не го правим. Точно затова исках да направим това видео, за да може да споделиш нещо, което ти си преживял съвсем на живо, нещо, което може всеки да си помогне, ако го направи по безболезнения начин. Ето, тогава лаките не ме боли. Аз сега вече като почнах да се въздържам от храна, въобще тялото ми се огъвкави много. Няма проблем без подготовка с огънати, нали, да оттапа, да. Съм 51 години, сега съм много по-гъвкав, отколкото преди 20 години. Не се усещам тялото. Без някакви нещо специално да правя. Но иначе, като аз какво съм преживял, нали, въздържан под храна, най-сериозната им лечебна криза беше свързана с едно скрито заболяване. Не съм предполагал, че съм оболели бъбреци никога. През живота му в детските години съм бил в болница от възпаление на бъбреци. И след един 5-дневен пост, после 2 дни на вода, по време на захранването започна една бъбречна криза. Знаем, че по време на захранването организма още е набрал инерция, храната е по-малко, още чисти. И особено когато е започнал нещо такова, по-сериозно. Всъщност с бъбрика защо не ми е болял? Защото организма следва писъчинките, кристалчета, събира ги на писъчинки, на кристалчета, на камъчета. След това залегенчето на бъбрика и той чака време, там го капсулова, изолира го и чака време. Аз един вид, когато започна да се въздържаме от храна, аз давам време и енергия на организма, който тогава е разложил, нали, от тамата и започна вече, когато да излиза, да се разпада. И тогава всъщност се върнах към 5 дневен на ново пост на вода, защото отидох на екограф в окръжна болница, направихме изследване. С екографа вода се чекамъка е стигнал до началото на кишния лемур. Предложих за моята до ден два ми се оправят ли това нещо, ми слагах някакви тръбички. Какви тръбички, като дойде ще ти кажем, аз да, знаех се, че няма да отида, щом до там са стигнали нещата. И след 5 дни на сухо се пустихме с изпратен камък в канализация. Да. Звучи... Така звучи сега. Разбираемото звучи достъпно, но всеки знае, че това са ужасни болки. Аз не съм изпитвал такива болки, не пих никакви успокояващи лекарства, макар че ми казаха хора с опит и личната докторка, че няма никакъв проблем да пия нощ, защото отпуска съдовете, отпуска тъканите, но успокоя болката нощ, не е никакъв проблем, но аз това вече на третия ден научих, бяхме свършили най-големите кризи и оттам нататък, когато си купих лекарствата по рецепта и бях решил да пия, нали, вече били такива кризата, вече очумяваха и така, че мина без криза, но големи болки, големи болки. Да. Стискане с зъби, бъбречна криза, който го е преживял, знае.
ако не беше се въздържал от храна, сигурно нямаше толкова така лесно да... Можеш още камъка да се стои там, да. Където организма губи енергия, за да го поддържа това нещо там. Той чака време да му се даде възможност да се отремонтира това, което в ежедневието не е успял да излече от организма, да го изхвърли. Отделя се време и енергия на организма, т.е. всъщност енергията има, той губи за храносмуването. Основно вчера четох една публикация съвременна, нали, около 90% от енергията, нали, от храната отива за самото храносмуване. Ето бъбреците, защо при сухопост? Бъбреците, някой казва, как знаеш, какво си направиш на бъбреците с сухия пост? Ето, ти си видя, как аз си говорим, махна си камък за 5 дни. Това се случи. Бъбреците имат милиони, около 2 милиона филтърща дребни. И когато успеем да го задръстваме с веществата от храната, нали, бъбрека, това има възможност да се самопочисти. Си, тия филтърчета, микроскопични и невидими, нали, може да се представим един бъбрек с 1 милион филтърчета в него, нали, който се филтрира всичко. И той тогава работи точно при сухия пост, работи с най-качествената вода, разградената от мазнините, която е по-качествено, няма по-качествено. Да. Може би сега в края на разговора съвсем накратко да обясниш за тези, които ще се зачудят, откъде взима тялото вода по време на сухия пост, като човек не пие. Това съм го слушал от доктор Гайдурков, биолозите го знаят, нали, но обясни накратко така, защо да не се притесняваме от това? Вземаме вода от разградените мазнини. Нормално е, всеки човек има различно количество мазнини, килограмите ни играят много, естествено има и видими мазнини на кожни, нали? Но човек може да се замери мазнините, да види какви са здравословните показатели. И на практика аз съм се измерил хидратацията в началото, като имах притеснение, интерес да виждам как се движат нещата, и се измерил показателите. Под 2% ми е падала водата на глед. В предишното видео споделих, че на последния най-дълги 8 дневен сух пост с 1% повече завърших вода в организма, отколкото в началото на пост. А след това, когато почна да пия вода, вече тогава се повишава много хидратиран, защото са освободили смисъл от излишни соли в организма. В началото първите практики е свързан с голям дискомфорт в устата, защото устата съхне повече, защото не сме усолени много, и да го кажем. Последствие с времето това проблем отчумява. Вече няма и сухотата в устата, не се налага примерно нещо. Костилка от маслинка или парче джинджифил или други техники с езика има, нали, за да услюнчваме, фактически да активираме слюнкоотделянето, за да може да няма тая сухота в устата. С времето и много познати, с които са споделени, няма такива дискомфортни, всичко въпрос на време, са редовни практиките. По същия начин стоят нещата с енергията. Някои хора имат големи главоболия, естествено в началото, като се насищат, излизат тия токсини. Фактически сега, ако нали човек на 5 дни сух пост, ако не му кажа, няма и да разбереш. Аз поне съм те виждал и на 8 дни и на 8 дни. Добре, благодаря, Георги. Всичко най-добро, приятели, до нови срещи.